двамата министри предлагат на Министерския съвет. Първо, да приеме доклада. Второ, да изготви доклад по темата до Народното събрание и да предложи на Народното събрание следното. Първо, да разгледа и приеме доклада на Министерския съвет на Република България. Второ, да възложи на Министерския съвет на Република България да подготви проект на международен договор и проведе преговори с правителството на Съединените американски щати за придобиване на нов тип боен самолет от Република България. Трето, да възложи на министър-председателя на Република България да създаде организация по точка 2, като при изготвяне на проекта на международен договор от българската страна, задължително в преговорния екип да участват министъра на отбраната, министъра на икономиката, министъра на външните работи и министъра на финансите на Република България. Ние завършихме с окончателен протокол. При нашата работа правилата бяха изключително ясни. Основно сме се придържали към обективност, безпристрастност към страните и сме се стремели да бъдем максимално точни при разглеждането на трите предложения. Тук не става въпрос за преговори между държавата България и фирма, а става въпрос за преговори между държави. Такова беше предложението към Италия, към Съединените американски щати и към Швеция. Следователно, това, което ние в хода на разговорите сме получавали и в писмен, и в устен вид при разговорите от американската страна, е, че цялата информация по отношение на въпросите, които ние задаваме, включително подобряване на цената, което според тях е реално и възможно, може да бъде постигнато само при директни преговори между двете правителства, тъй като при тях процедурата, както вие много правилно отбелязахте, става с санкция на техния конгрес. Така че при тази ситуация ние имаме два варианта. Или да спреме проекта и да започнем от начало, което означава да загубиме, както в момента, поне година и половина, лятото на 2017 година комисия в парламент, нови указания, нов пир, нова процедура, година и половина. Или да пристъпим към директни преговори с амбицията да подобриме цената, да получим всички параметри необходими, за да си оформим окончателното становище и да предложим договор.